Здравейте, приятели! Днес сме отново с Ники и отиваме към нашата нова дестинация. Намираме се 10 км след Сливен и ни остават още 32 км. Ще се помъчим да намерим Кипилско кале, да го маркираме, защото има много слаба маркировка, тъй като крепостта не е много известна. И може би ще оставим някоя табелка. Така че, елате с нас! Нашето пътешествие тепърва започва, приятели. Намерихме едно уширение, на около 2 км сме от дестинацията, която издирваме днеска. Пътя е прекалено лош да рискуваме да си потрошим колата. 2 км до същинската част, калето е много интересно, малко известно, затова споделяйте видеото, приятели, да достигне до повече хора. Нека направим тази крепост все по-известна. На този дънер поставяме първата табелка към калето. Тук, приятели, оставаме една малка следа от идването дни до Кипиловско кале, табелка, която да ви помогне с опътването. На 2 км от колата срещаме първата табела, калето изход. Това означава, че след известно време трябва да се върнем от този път в ляво, а ние с Никито сега продължаваме напред. Предполагам вече, че сме съвсем близо. Всъщност явно сме близо. Никито ме изчаква. Отскоро казах да маркирам горе-долу пътеката. Не, че не е маркирана, но да стане по-ясна. Между другото, това е и входа на калето. Така че завиваме наляво и влизаме в гората. Изхода на калето до входа, разстоянието е 400 метра. Като пътя е доста по-лек. Не се лъжете да минавате през изхода, защото денивелацията е доста по-голяма. Просто изчакайте още 2-3 минутки, докато продължите да вървите направо, за да стигнете до входа на самото кале. Интересен камък. Това е по-голямата част по въздух. След табелата за входа на крепостта Калето имате още близо 1 км да вървите по горските пътеки, за да се открият вече и първите крепостни стени. Вече сме на територията на самото кале. Скрито в горите на Котленският Балкан, то е едно от най-запазените в България, а в същото време е много слабо познато на туристите. Причината е, че не е от рекламираните туристически обекти. Инфраструктурата също не е развита, както видяхте и досега от клипа. Първата информационна табелка беше кале изход. Впечатление прави колко запазено е укреплението. Голяма част от стените все още се извисяват, като във високата част достига до 3 метра и дебелина малко над 2 метра. На места височината достига около 10 метра. Добре запазена е западната порта и до някъде източната. На стените има две запазени малки порти. Предполага се, че общият им брой е бил 11 и служили като тайни изходи при необходимост. Крепостта има неправилна форма на трапец, като вътре площа е приблизително 8 декара. Дължината й е 180 метра, а в най-широката си част около 60 метра. Водоснабдителят е бил разположен в източната част,
като дълбочината му е била 12 метра. Крепостната стена следва ръба на скалите, които на места са направо отвесни. Твърдицата всъщност е достъпна само от северозапад, където реално е и входът. Стената е изградена от уломени камъни и на места дялани, споени с твърд червен хоросан. Калето е разполагало с 5 кули, които били разположени по ъглите. Най-важна е била северо-западната портална кула, която в момента е 6 метра. Строежът на подобни кули е бил доста популярен, тъй като са били добро противодействие на обсадните машини. На портата е имало две врати – външна и вътрешна, които са били така разположени по дъгъл, че да бъде възможно по-трудно да се атакуват с таран. На южната страна има помещение, което се предполага, че е служило за коридор на войниците, като е имало и караулно помещение, което е било и последното място за защита на крепостта. Също така са открити и руини от древен култов център, които се предполагат, че са от ранно християнска църква. До този извод водят намерените в района две златни монети, изобразени с император Константин I Велики и неговата майка Елена. Кипиловското кале е известно също като Хърсовград, Хърсулград, Сайганица и Сайганско кале. Историческите сведения за тази крепост не са особено богати. Според братята Карел и Херман Шкорпил, на това място се е намирала античната крепост Кирпилон-Пелон. Според начина на строеж се предполага, че калето е издигнато през 5-6 век след Христа за защита на Византийската империя от варварските нашествия от север. Най-вероятно, крепостта е съществувала до края на Второто българско царство. Археолозите считат също така, че тук са живели тракийски племена преди да бъде построена твърдината. Основание дават мястото, на което е издигнато калето, изсиченията в скалите, както и скалните ниши. Подобни защитни крепости срещу варварите са открити и около селата Беброво и Костел. Специално Кипиловско кале най-вероятно е било предвидено за охрана на Търновския път и околните маршрути. Също така и за северният подход към близкият проход – Железни врата. Това е край на нашия епизод от Кипиловското кале, приятели. Лайквайте, шервайте, за да достигне крепостта до възможно повече хора. Крепостта никога не е реставрирана и ако се облагороди, ще стане доста по-привлекателна за туризма. Нашето приключение беше много добро, хареса ми изключително много. Пътеката не беше много трудна за преминаване, така че се въоръжете с търпение, сили и идвайте насам!